Молитва. Господи, ние ти благодарим. Ние ти благодарим, че тази вечер ти отново ни даде тази чудна възможност и привилегия, Боже. Господи, да се съберем на това място, да ти пеем, Боже. Да слушаме Твоето Слово, Боже, което е Боговдъхновено, което е Божие Слово, Боже, което е вярно, което е опитано, което Слово може да спаси нашите души от смърт, Боже. Помогни ни да повярваме в това Слово. Помогни ни да носим това Слово вътре в нашите сърца. Помогни ни, Господи, това Слово да стане живо вътре в нас, Боже. Според писаното са живели според Твоето Слово, Боже, в името на Исус. В името на Исус. Ние ти благодарим за всичко, Боже. А сега ние те молим да ни съпроводиш с Твоят мир, с Твоята благодат, с Твоята любов, като се оставяме в Твоята мощна пробудена десница, да пазиш нашите семейства, нашите деца, нашите внуци, Боже. В името на Исус и за славата на Исус ние се молим. Амин. Господ с всички нас. Амин. Амин, амин, амин. Айде, бабо, вършичко. Айде, Аши. Чао, бе. Види. Чай не вика. Ама, Андрей, чувства. Че не викам камера, че Бачи да Кафе, колата и ходи. Мамо, как си нам? Амин, Я винаги го мисля, че изплатил си суми си аз. Помаги носки в бахтано, че го дел. Малка на причини, ди. Абе, ти. Вока се ми намерите варесто, дяка се ми високо, елики раздел му. Нека Божия благодат да бъде върху Истинца дано да го достигнеш. амин, амин. Алелуя. Свети Панасоник, нали?
те гери. Те дай кане уин сабява. Да ти храмистки, да ти... Амин, амин, амин. Ленчка, Калинч, Василе, Бог да те благослови. Амин, амин. Да ти благослови трудът на ръцете и семейството.